здрава основа именно е символът на вярата. Всъщност то е кратко и точно изложение на учението, което би трябвало всеки човек, който нарича себе си християнин, да вярва и да познава. Символът на вярата е основата, върху която правилно да изградим вярата си в Бог, както ни е предадена от самият Господ Исус Христос, който казва да се не смущава сърцето ви, вярвайте в Бога и в мен вярвайте. Учението на Господ Исус Христос не е просто учение за висок морал, за дисциплина, за отношение към хората с любов и прочее. Всъщност учението на Господ Исус Христос води към вечния живот. А за това нещо говори фактът на Неговото възкресение. Защото ако Христос не е възкръснал, то празна е нашата проповед, празна е и нашата вяра, както казва и свети апостол Павел. А Христовото възкресение се случи и на него се основава нашата християнска вяра и църква и проповед. Разбира се, за цялото дело на Господ Исус Христос няма да се спираме подробно. Надявам се, че всеки човек, който има Светата Библия, т.е. свещеното писание в дома си, е чел Евангелията и повествованието за живота му и за всичко, което е извършил преди неговото възкресение, а и след него. Защото след своето възкресение Господ Исус Христос се явява и то многократно на жените мироносци, както знаем всички, на светите апостоли. И това е време, в което той продължава да затвърждава и да утвърждава вярата на своите ученици. Дори знаем и няколко места, където ги е смъмрил за разколебаването във вярата им. Но добре е всеки човек да се запознае подробно и правилно, както е описано и казах в Свещеното писание. Аз ще се спра единствено на момента преди неговото възнесение на небето и сядането отясно на Бога, както свидетелства свети апостол и евангелист Марк. И с този си момент всъщност Христос осмисля своята жертва. Осмисля своята жертва и показва, че актът на неговото възкресение, цялото му учение и всички събития съпътстващи са само основата, върху която стъпва нещо, което тепърва предстои. А това, което предстои, ясно се вижда от думите, с които Христос изпраща учениците си на проповед, а именно: идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. От тези думи ясно проличава основата на нашата вяра, а именно, че всеки, който се кръсти и нарече себе си християнин, потвърждава с кръщението си вярата в Отца и Сина и Светия Дух. За да повярваме в Христос като Спасител на света и като обещания Месия, съответно да станем и част от църквата му, за да може и Христос да ни припознае за свои, е нужно да изповядаме вярата си в Светата Троица. Тоест в символа на вярата е описана вярата в Светата Троица. Символа на вярата съдържа накратко учението за Светата Троица, за църквата, която е една, за кръщението, което е едно, за възкресението и за бъдещия живот. А прочитането му само по себе си засвидетелства ли нашата вяра? Ами да и не. Затова и започнах именно в началото с факта на възкресението. Символа на вярата и изповед на вярата, то е следствие на възприетата вяра. От прочитането му ние надали ще повярваме, но вниквайки в същността му, като се запознаем със свещеното писание и следвайки свещеното предание, ние неминуемо ще признаем истината и ще изповядаме, както свети апостол Петър: Ти си Христос, Синът на живия Бог. Тогава вече с вяра ще засвидетелстваме пред всички, казвайки: вярвам в един Бог Отец Вседържител, Твореца небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и така нататък, с текста
и съдържанието на символа на вярата. Отче, знаем, че символът на вярата е съставен на Първия Вселенски събор. Повод за свикването му всъщност разобличаването на арианското учение като ерес ли е? Или има и други поводи? Със съставянето на символ на вярата светите отци на църквата, които са приемници на светите апостоли, продължават изпълнението на задачата от думите на Христос като пратеничество на неговите апостоли, а именно и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. Всъщност с тези думи Христос се обръща не само към светите апостоли, но и към всички нас. Това е назначението на църквата, именно тя да бъде и е стълб и крепило на истината, така че да пази спасителното Христово учение без промяна и да учи всички на него. След слизането на Светия Дух над апостолите в денят Петдесетница, те започват своята проповед, както им заповядва именно Христос. Не трябва да забравяме обаче и факта, че апостолите са били безкнижни, т.е. неуки, както ги наричат и стареите и първосвещениците. Казвам това, защото това е още веднъж потвърждаване на това, че техните действия са водени изцяло от Светия Дух и благодарение на слизането на Божията благодат върху тях. Именно след слизането на Светия Дух в денят Петдесетница, както е известно на всички, те дръзновено започнали да говорят, да обясняват Словото Божие, пророчествата за Христос и така нататък, и да изобличават злините и греховете, за да отвръщат от тях повярвалите. Още по времето на апостолите и на техните ученици се създават християнски общини, а именно поместните църкви. И във всяка поместна църква е била установена практиката епископи и свещеници да подготвят тези, които искали да се кръстят. Подробно няма да се спираме на всички тези обстоятелства, но отново всеки, имайки Светата Библия в дома си, може да разгледа Новия Завет, откъдето да се запознае с посланията до различните общини, именно коринтяни, галатяни, солуняни и прочее. Така светите апостоли всъщност основават църквата и многократно свидетелстват, че неин глава е сам Господ Иисус Христос, а те са само Негови пратеници. И всички повярвали и кръстили се, оставили на грижите на приемниците си, които чрез възлагане на ръце поставили едни за дякони, други за презвитери и трети за епископи. Така в църквата Христова влизали нови и нови хора. А тези новопосветени хора идвали от различни религии. Едни били идолопоклонници, други многобожци и прочее всички езичници. От тях идват и някои привнасения и изкривявания на вярата в живия Бог, а дори и успявали да привлекат някои от верните със себе си. Верните, под верни се разбират вече хора приели Христовата вяра. Правя всичко това, цялото това отклонение, защото е добре да знаеме, че символът на вярата в момента на написването му и момента, в който човек изповядва вярата си, всъщност тя вече е вкоренена и е започнала да изпълва сърцето и съзнанието му. Да, обаче не трябва да забравяме и причата за сеяча, където се казва, че всъщност семето попада и на добра почва, и на лоша почва, на камениста, на тръни. Това са именно човешките души и ако човешката душа е сравнена с почва, тя наистина може да бъде и недобра почва, т.е. не винаги Словото Божие да падне на място, където да се развива правилно, да се възраства в него. От тези хора, новоприети във вярата, за тях предупреждава и тях предупреждава и свети апостол Павел. Именно в посланието си до галатяни, където четем за делото на неколцина, които ви смущават и искат да изопачават Христовото благовестие, след което заклеймява всъщност всяко друго благовестие, дори проповед от ангел от небето.